Колеги, гласуваме. Даже ми е неудобно да си спомена името, но тъй като съм номиниран, гласуваме Вежди Рашидов. Всеки по съвест да гласува както е решил. Моля да прекратите гласуването. Дайте резултат. 139, 139, 732, 7 въздържали. Сега преминаваме да гласуване. След гласуването ще го направим. На госпожа Цвета Рангелова. Моля, в режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласове 237, за 29, против 7-1, въздържали са 137. Не се приема. Само обещах да се изкажа, защото аз съм на много тънък слой лед. Ще бъда откровен към вас. Снощи за това изказване явно се... Има ли вече? Аз мисля, че още няма. Какво правиме сега? Ами аз мисля, че хората са, всички сме интелигентни и виждаме. Добре. Имам честа, благодаря да бъда избран за председател на това Народно събрание.